Добри и лоши новини. Дейвид Уилкърсън, 1 ноември 1978 година. Първо, добрите новини. И ще ви кажа защо. Мисля, че хората от цялата страна са гладни за добри новини. Подлагани сме на такъв артилерийски огън от лоши новини, че всяка добра новина изглежда като слънчев лъч в черното небе. Понякога виждаме само лошата страна на нещата и забравяме, че навсякъде около нас се случват добри неща нека споделя някои от добрите новини, които трябва да ни се припомнят. Първо. Броят на разводите намалява и скоро може да се обърне. Някои изследвания показват, че през последните месеци броя на разводите е намалял и в някои места из страната дори се е обърнал. Още по-изумително е, експертите ни казват, че близо 20% от разведените вече се женят повторно за бившите си съпрузи. Също така е окоръжаващо да видим новата тенденция в брашните съвети. Само до преди няколко години доста експерти защитаваха идеята за извънбрачната връзка, лесен развод, сексуални експерименти и смяна на партньори. Забелязва се и разка смяна на посоката. Експертите вече призовават за връщане към старите ценности. Бракът само с един партньор вече се счита за единственият задоволителен начин за постигане на душевен мир и изява. Така, например, двама известни автори, експерти в брашните съвети, се ожениха наскоро, след като бяха живели заедно почти две години. Те казват, че са открили, че желаят да изпитат старомодната радост да бъдат верни само на един партньор. Второ. Съществуват хиляди щастливи семейства и броя им се увеличава. Понякога се отчаивам от всички тези разговори за разводи и разбити семейства. Ако не внимаваме, можем да се депресираме, когато си мислим, че по-голямата част от браковете са нещастни и проблематични и вървят към развод. Това съвсем не е така. Това ми стана съвсем ясно в една от последните ми кампании. На първия ред седяха двама чудесни възрастни хора, и двамата на около 50. Съпругът държеше ръката на жена си през цялото време, като че ли беше най-скъпоценното му съкровище. Тя му се усмихваше през цялото време. Можех да прочета по устните му как непрестанно и казваше обичанте. Бях толкова благословен от това, че спрях проповедта и ги попитах пред всички от колко време са женени. 33 години ми каза той с голяма усмивка. И положението се подобрява през цялото време. Почувствах нужда да накарам всички двойки, които са били щастливо женени в продължение на 10-20 години да вдигнат ръка. Стотици ръце се вдигнаха. Любовта между тези съпрузи и съпруги беше толкова силна, толкова красива, че цялата аудитория се разплака. Хиляди хора тази нощ разбраха какво казваше Светия Дух. Има милиони хора, които не са преклонили коляно пред Ваал. Цяла армия от верни мъже и жени става все по-силна в любовта и греждата един за друг. Сатана никога не ще успее да разруши дома и семейството им. Любовта им е постоянна, ежедневно подновявана от Божията свръхестествена сила не всички бракове приключват с развод. По-голямата част от християнските семейства ще продължат да бъдат щастливи и силни. Трето. Младежи от цялата страна изпитват глад за чисти и здравословни ценности. Истината е, че много младежи пият алкохол и използват наркотици. Други са безбожни и диви. Но при моите пътувания и страната усещам нарастващ глад за връщане към твърдите старомодни ценности. Това не е плосък религиозен трик не е повърхностно временно влечение, което скоро ще премине. Това всъщност е революция. За пръв път от години насам неумъжени майки отново скърбят заради действията си. Тенеджерите отново се учат да се изчервяват. Момичетата вече искат нещо повече от уикенд с секс и алкохол. Вече изискват посвещение от приятелите си, не секс. Все по-малко и по-малко живеят заедно без брак. Живота на свободни начала е причинил повече ревност, повече боричкани, повече къвги, отколкото брака. Момичетата поумняват, вече разбират защо младите мъже предпочитат просто да живеят с тях. Това е за да могат да си тръгнат и да се хванат с друго момиче, когато им доскочае. Това положение бързо се променя. Вижте социалните страници във вестниците през идващите месеци май, юни и юли. Предричам увеличение в броя на свамбите. Също така, на тези новобрачни двойки им е дошло до гуша от разводи. Те са страдали при развода на собствените си родители и са решени да работят по-сериозно, за да направят браковите си успешни. Окоръжен съм повече от всекога в служението си поради това, че младите хора са толкова не на развода и толкова да за брака. Бременността извън брака я няма. Посвещение за цял живот са на лице. Благодаря на Бог за тази нова тенденция. А сега – лошите новини. Първо, вземете старата си книга «Звидения» и я прочетете отново. Задават се трудни времена. Дали още вярвам, че се задава жестока резесия? Рязък спад в цените на имотите? Спад в продажбата на автомобили? Голяма инфлация? Срив в финансовите борси? Паника на Уолл Стрит? Банкротират ли градове? Уволнения? Силно повишаване на лихвения процент? Да, абсолютно. Европейците вече наричат долара книжни пари. Точно така наричаха германската марка преди голямата депресия. Програмата на Картер за стабилизиране на долара и економиката няма да работи за дълго. Златото някога струващо повече от 200 долара на унция падна на 100 долара. Златото отново поскъпва и достигда 230 унция. Това драматично поскъпване изобразява страха в сърцата на хората. Златото няма истинска стойност. Библията е пълна със сведения за общества, хвърлящи злато на улицата, понеже нямат никаква стойност по време на криза. Златото не ни, ни предпазва от нищо. Това е търговска стока, която се храни със страх. Християните са предупредени в Библията да не се доверяват на него. Според мен сме на ръба на най-жестоката рецесия от времето на голямата депресия насам. Скоро християните няма да могат да игнорират моя вид послание. Не след дълго всеки ще почне да внимава върху предупрежденията за подготовка. Все повече църкви и по-специално служители ще банкротират. През последните няколко години умолявам моите колеги да избягват взимането на заеми. Предупреждавал съм срещу заемите от милиони долари за финансиране на огромни сгради и несъответстващи програми. Появявал съм се на почти всеки християнски телевизионен канал и съм предупреждавал директорите за това да не започват скъпи програми, нямащи абсолютно нищо с първоначалния им призив. Уважавам тези Божии мъже, но ме хваща страх, когато ги видя, да взимащи назаем няколко милиона долара, за да построят училища, колежи, големи офиси, центрове за пенсионери, домове за възрастни и така нататък и така нататък. Казвал съм им в очите, че може да дойдат времена, в които ще трябва да страдат и парите им ще бъдат силно урязани. Тъждо ме е да гледам и все по-големия брой служители, купуващи или взели на изплащане личен самолет. Днес е време, когато всички ние, служителите, трябва да се ограничаваме в начина си на живот и трябва да искаме да предадем малките си империи и просто да работим с хората. Незавършени постройки вече стоят празни, рушащи се, а няма пари за завършването им. Служителите заболяват от язва и болки в сърцето притесняват се и се страхуват. Принудени се да се молят и умоляват за допълнителни средства, докато не се изпокарат и с най верените се приятели. Точно в този момент пет големи църкви банкротират. Много други са на ръба. Некои от тези пастори са мои скъпи приятели и те са в нервна криза. Въпреки всичко това, други пастори продължават да заемат милиони долари от банките, за да построят скъпи сгради и да разширят оборудването си пътуват из цялата страна, опитвайки се да заемат милиони долари. Боли ме, когато ми кажат, че просто нямат достатъчно вяра. Не е липса на вяра. Вярвам, че Бог ще разпъне на кръст всичките ме егоистични пътувания, както и тези на останалите служители и евангелизатори. Малките ни империи ще се срутят. Огромните ни бюджети ще бъдат оглозгани до кокъл ще бъдем принудени просто да се върнем към простите методи от Новия Завет и ще бъдем изненадани колко повече можем да направим с толкова по-малко. Едно последно предупреждение към всички вас, с които внимавате. Оправете дума си. Изчистете заемите си. Живейте с каквото имате. Обоздайте апетитите си и махнете погледа си от гради и материални неща. Занимавайте се с хората и техните нужди. Трето. Дори и християните ще страдат, но Бог никога не ще изостави нито едно от децата си и нито едно от тях няма да проси за хляб. Бог е обещал, че макар децата му винаги да трябва да живеят в страдание, те няма да се страхуват. Бог ще ги защитава и храни по време на всичките им кризи. Трудните времена могат само да се обърнат за добро на тези, които вярват в Бог. Лекият живот и е преспал твърде много души. Ще преживеем сериозно сатресение. Всички ще бъдем изпитани, но това ще бъде добре за нашия духовен живот. Ще върне хората към молитвата, вярващите отново ще забият нос в Библиите си. Любовта ни един към друг ще порасне, а общите ни нужди ще ни обединят. Ще трябва да се научим да вярваме в грижата на Исус в ежедневния си живот. Църквата ще преживее истинско пробуждане. Божият народ ще обърне гръб на материализма и нещата на света. Дали има е страх от депресия, стачки, земетресения, банкрути, войни и слухове за войни? Нито за минутка. Съвършената любов изгонва всички страхове. Казано ни е да се радваме, когато видим всичко това да се случва. Нека нито едно Божие дете не бъде смазано от страх и безпокойство. Бог все още държи всичко под контрол. Финални думи. Имах специална среща с всички тези, които работят с мен в това служение. В резултат на нея е, в някои случаи луксозни коли биват разменени за по-скромни такива. Колеги предлагат да ми се намали заплатата, дори да работят без заплата, когато и ако е необходимо. Спрехме да строим. Решени сме да се справим с това, което имаме. Няма да просим пари и обещахме да вложим всеки долар директно за достигането и спасението на младите хора. Имаме нужда само от 35 000 долара, за да приключим годината на чисто. Съгласили сме се в молитва Съгласили сме се в молитва Бог да ни помогне да приключим годината на чисто и от този момент нататък няма да работим по друг начин, освен с пари на ръка. Помощта ти е наистина нужна. Колко чудесно е, че толкова много приятели помагат. Аз съм служител, който отказва да заболее от язва или нервно разстройство заради дълг или свръх разходи. Напълно съм доволен просто да служа на нуждите на хората. Погледаме не насочен към сгради и големи офиси. Фокусирал съм цялото си време върху оказване помощ на самотни, изпитващи болка хора, които се нуждаят от помощ.